Човекът, който беше председател на Народното събрание и който написа книга «Аз не бях политик», стана премиер. Защо приехте? Доверието много тежи. Президент Радев ми гласува много високо доверие. И е много тежко човек да не поеме в такъв случай тежкия кръст. Не ми беше лесно да приема. Защо? Защото знам какво е в политиката. Както казват хората, ял съм и по парата. Но в крайна сметка, когато си обграден с такова доверие, наистина би било безотговорно така да откажа. Опитвах се да го убедя, че вероятно има и по-подходящи от мен, но той се оказа твърдоглав. А има и още една причина, която до сега не съм споделял. Аз имам някои, струва ми се, добри идеи, а добрите идеи, които засягат държавата, могат да се реализират, когато имаш власт. Една такава добра идея, това е една инициатива на Българската стопанска камара. Става дума за дребния и средния бизнес, за светлия бизнес. Той трябва да бъде подпомаган. Едри сам се грижи за себе си. Но дребния и средния е смачкван от прекалено много бюрокрация, от знайни и незнайни такси и всичко това го спъва. Понеже това се регулира основно с подзаконови нормативни актове, т.е. това е във властта на един кабинет, може да се направят стъпки в тази посока.